Напротив, много успешен. Вече това, което ви казах, че ПП, Възраждане и проруските партии са едно, е вече факт. Как да не е успешен? Още една лъжа замина, защото научиха да смятам, нали? И днеска сметнаха много добре. До кога ще продължи това дребнотемие? Те вотове са абсолютно ненужни за държавата. До когато искат, защото аз искам много да поздравя българите, защото най-големите кредитни агенции, и Standard & Poor's, и Fitch, до вечер ще излезе още една. Не само, че повишават кредитния рейтинг на България, много ясно казват как положителна посока се промени в България. Как всички ползи от еврото вече са факт. А това вътре, където прави Божан, просто да оправдават немощта си. Нищо друго. Заслужават поздравления и колегите от МВР за това, което вчера разбиха. Доста фабрики съм хванал с нелегални цигари, но тази също е една от много добре структурираните, така че борбата с контрабандата, мисля, че видимо се вижда. Въобще тази седмица беше успешна за България и то благодарение на ГЕРБ. А влизането на МВР в къщата на кмета на Варна, как го определяте като добра работа на МВР? Аз не обичам тези неща и съм против тях. Тогава няма ли да ги осъдите? 15 човека са влезли в дома на жена, която е кърмач.